на загрято олио ще изпържим шницелите. Олиото не трябва да е прекалено силно, нито прекалено слабо, умерено. Ето така. Пържим до златисто, след което обръщаме. Трябва да станат златисти, хубави, леко хрупкави. Приятели, шницелите са готови. Ето вижте как изглеждат. Хрупкави. Сега ще отрежа един шницел да видим отвътре как е. Чудно.